За какво плащат нашите пациенти? Нашите пациенти не ни плащат нито за композити, нито за порцелани. Нашите пациенти ни плащат за постигане на резултати. Постигане на резултати, които пациентът иска, не които просто има нужда. Защо? Защото ако имате нужда да дъвчете, липсват някои зъби, имате нужда да дъвчете, най-вероятно няма да ви харесва, ако просто ви сложим нови зъби, но зъбите ви изглеждат отвратително. Най-вероятно ще искате да изглеждат и красиво. Най-вероятно, обаче, ако ви сложим най-красивите бели фасети, каквито сте искали, но не можете да дъвчете с тях и функционално те са негодни, пак няма да бъдете удовлетворени от лечението, за което сте си дали парите. И това е абсолютно нормално, мили хора. Обръщам се и към лекарите, обръщам се и към пациентите. Когато избирате какво лечение да се провежда, особено ако вие имате зъби в устата си и, например, зъбите са ви износени, мислете добре дали искате първо да нарушите структурата на зъбите си, зъбите ви да бъдат изпилени, за да постигнете функционален ефект, т.е. да можете да втите отново, ако зъбите са ви износени, ако долната трета на лицето вие вече смачкана, забелязвате как с годините устната ви започва да става по-тънка, назолабиалните гънки се задълбочават, може би имате вече чувствителност на зъбите или забелязвате самите ви зъби как са напукани, как са изтрити, може би вече ви имате зъбно износване и понижаване на вертикалния размер на оклузията на захапката, което се отразява и на целия изглед на лицето с понижаване на долната трета на лицето. И започваме, особено ние дамите много го забелязваме, да изглеждаме малко по-състарени, отколкото действителност сме. Т.е. нашата видима възраст не отговаря на нашата реална възраст. Какво се прави в тези моменти? Можем ли да изпилим зъбите, да сложим едни корони, порцеланови или циркониеви и всичко да изглежда чудесно? Да, разбира се, че можем, но важно е да бъдете функционални, да можете много добре да дъвчете с тях. И в дългосрочен план те да не натоварват допълнително темпоромандибуларните стави. Защо? Защото при пациенти, които са с някакви ставни нарушения, много често твърдите циркониеви конструкции започват да влияят на ставата, защото ако циркония не се износват в времето, почти няма износване и това напрежение, което се създава при дъвчене, при стискане, при скърцане с зъби, всъщност то отива някъде. Или отива в ставата, в пародонта, т.е. натоварва се зъбозадържащия апарат, натоварва се ставата и зъбите по-малко се изтриват, както се случва при естествените зъби. Или ако те не се изтриват, тогава цялото напрежение отива в зъбозадържащия апарат, т.е. зъбите се, така да се каже, разклащат, стават мобилни по-лесно и в темпоромандибуларната става. И ако пациентите вече имат някакви нарушения на темпоромандибуларната става, може те да се обострят в годините. Друг вариант за възстановяване на вертикалния размер на оклузията, в който аз вече работя от толкова много години и дълбоко вярвам. Преди бях най-големия привърженик на порцелана. Разбира се, всичко изпилявах. Казвах на пациентите си, ако искате максимална естетика, трябва да пилим зъбите за порцеланови фасети, за порцеланови корони. Няма как. Но след като отидах на едно задълбочено обучение на професор Пилънс в Белгия за напреднало зъбно износване и видях нейните 25 годишни случаи с композити, осъзнах, че не работя правилно, че има и друг начин, че има и вариант да не изпиляваме зъбите на пациентите си и вече повече от 10 години предлагаме на пациентите този вариант за лечение на зъбното износване, а именно неинвазивно, изцяло адитивно, т.е. с композити, така наречения бондинг, бондинг просто един общ термин, но реално ние с моделаж, с композит на изгубената част на зъбите възстановяваме липсващата част, възстановяваме зъбите и можем да проектираме възстановяване на височината на захапката, възстановяване на вертикалния размер на оклузията, т.е. да възстановим пациента така, както е бил, например, преди 20 години. Или позиция
визия, която е максимално близко до това, което е било, например, преди 10 години, преди 20 години, когато износването тепърва е започнало. Така че да, в днешно време ние имаме възможност да направим едно изцяло неинвазивно лечение на зъбното износване, да възстановим и липсващите части от зъбите, да възстановим вертикалния размер на оклузията, да възстановим височината на долната трета на лицето, да направим, ако искат пациентите, и нови предни повърхности на зъбите, т.е. нарича се директни композитни фасети, и с едно такова комбинирано лечение пациентът да постигне и функционалния резултат, от който има нужда, т.е. да може да дъвче дългосрочно и повече никога неговите собствени зъби да не се изтриват, и същевременно да постигнем естетиката, която пациента иска, в цвета, който иска. И всичко изглежда завършено, всичко изглежда цялостно, всичко изглежда като една здрава усмивка на един здрав, млад, красив човек. И това е възможно, поне при нас. Ние изпълняваме протокола в 2 дни на лечение. Т.е. имаме доста дълго време на планиране, но когато пациентът дойде, лечението се изпълнява в 2 последователни дни. Основната част. Тоест, ние сме оптимизирали толкова много работата, за да могат нашите пациенти да не си губят ценното време и да може много бързо да започнат да свикват с новото положение, което е всъщност тяхното старо положение, такова каквото е било, когато са били по-млади. Негативът в днешно време и това, което е жалко, че виждаме все по-млади пациенти, тинейджери дори, които са с зъбно износване заради стискане, заради скърцане с зъби, заради енергийните напитки, които приемат, и това е една много негативна и тъжна тенденция, но това е реалността. Затова и ако вашето дете е от този контингент, оплаква се или виждате, че зъбките му стават все по-къси, трябва да знаете, че ние можем да лекуваме абсолютно неинвазивно, т.е. без изпиляване на зъбите, без увреждане на зъбната тъкан, можем да лекуваме тези проблеми. Понякога се налага да го правим дори преди децата да носят брекети, ако и зъбите са криви. Ако смятате, че имате такъв проблем, може би имате такъв проблем, обадете ни се, ще проверим, ще ви обясним в каква фаза на проблема сте и със сигурност ще ви предложим лечение, което е неинвазивно. Ще ви кажем какви са стъпките, за да може да постигнете максимален и функционален и естетичен резултат. Ако сте лекар по дентална медицина, който иска да прилага такъв тип съвременно неинвазивно лечение за своите пациенти, заповядайте. Имаме програма за минимално инвазивна орална рехабилитация на усмивката, която тече в момента, и може да се включите във всеки един момент да гледате всичко останало, което вече е минало като модули със собствено темпо, и да се включвате в сестини с въпроси и отговори. Благодаря ви много. Аз бях доктор Биляна Титева и съм тук, за да ви помагам.